Хайде! Хайде, Славче! Хайде! И чуден ден, како ми е. Ама гледай към камерата, така размахай балони. Хайде пак кажи честит рожден. Ден. Още веднъж и силно и хубаво в камерата го кажи. Ако Чуден ден! Я изпей сега една песничка на кака Мия. Коя песничка ще изпееш? Мама ми купи днес нова киска. Цата тинки лелям аз. Хинта днес нова киска. Тъж. Браво на теб! Зайце, таки ден. Ма гледай към камерата. На кобо дава вълчо, таки грае. Да бави зайчеца. Браво на теб! А сега какво друго ще кажеш пожелание на кака Мия? Пие, пие, аз ти дам. Ама гледай към камерата. Нещо, а ти дам. Ето върджерата деш, няма да сеш. Браво! Ама кажи сега, кажи на кака Мия. Ама силно го кажи, хайде. Пожелаваме ти много здраве, да си все така усмихната, щастлива. Друго? Какво друго? Кажи, како Мия. Добър ден. Хайде кажи. Како? Днес имаш рожден ден. Ма гледай в камерата, де. 2 звездички. Погледни ме. Славче, гледай към камерата, мамо. Аз теб искам да снимам. Хайде. Я покажи и еленчето. Кой ти подари това еленче? Мия. Мия. И Леля? Коя Леля? Коя Леля? Леля Милена. Да. Да. Хубави ли са подаръците? Да. Кое най-много ти хареса, кажи? Кой подарък най-много ти хареса? Ленчето. Еленчето, друго? А от дрежките? Бушката. Коя блузка? Моята. Твоята. А полата, хареса ли ти? Коя пола ти хареса? Овената. Червената.